И здравейте, пичове, аз съм Павел и това е Minecraft Pocket Edition, т.е. истинската версия. И да, хора, реших да почвам оцеляване. Между другото съм с едни шейдери и това ми е скина. За тези, които знаят, аз се казвам Dark Power. Може да играете с мен. Изтеглих си, както знаете, мултиплеер мастера. И това е от това приложение, MCP Master, мисля, че беше. И да, приятели, сега нека да започваме. Този свят ще го махна, защото вчера си бях направил един свят и така, за нищо. Само ще го изстрия набързо и ще почваме. В този версия нещата стават малко по-бавно, както да е. Сега ще намаля малко звука. И така горе-долу. Great Random. Ще се казва света Godcraft. Ето така. Survival, Normal, Refined и пускаме. Ще чакаме само така ще направим. Ладно, защо ме е така черно, бе? What? Им си маса, защо? Чакайте малко. Мисля, че знам един трик. Така. И стана. Сега се генерира света. 5 часа докато стане. Само да не ме бъгне Майнкрафт. Айде, остана. Зарежда се. Ей сега. И да, приятели, пусна, както виждате. Вижте шейдерите как са, между другото. Дано клипа при вас да е хубаво, понеже нещо с програмата на последно време става и... Добре. Само е така малко. Почваме да събираме дърво. И мисля, че тия шейдери са доста яки. Между другото, по-късно с Zeus ще запишем клип. Най-вероятно. Не ви обещавам, но може да. Ако той иска да е, най-вероятно. И да. Сега. Ще взема това също. Тук имаме някаква пустиня, между другото, която е прекалено гореща. Сега. Това ми е скина, както казах по-рано. Това малко по-надолу, защото ще причи малко това. Така. Бенче е малко тъпно. Бива се пак. Те не пикват също. И кирките са такива и много странни животи. Забелязах съм. И водата е много яка, казвам, и водата е брутално яка.
прозрачна най-изви, сега не може да видите, но ще ми е яхто. И кръвта и храната, вижте колко яко се отставят. Тук е малко бавно, ама окей. Така. Това е Cobblestone, да. Ей, забравих да се сменя играта на такъв, на български. Нищо. Това овца ли, което видях преди малко? Момент. Не. Окей. В някаква гора се намирам. Близко до пустиня. Трябва ми още едно Cobblestone. Ох, майка. Само да не стилам. Защото става лошо като стил. И да, явно ще направим поредица, като селявам. Там праска е по-различен. Защо? Добре, правим един меч и една пикекс кирпаре. Окей. Създаваме крафтинг тейбъл или workbench, както сте го наричате. И отивам да видя нещо. О, крал, найс. Ще я убия. О, той кръвта е по-такова някакво много странно. То е не само шейдера, ами и текста пак има, да, разберете какво предвид. Ама шейдерите са доста якички. Вижте морето какво е яко. Дайте лайк на видеото, ако нали шейдерите ви харесват. Майко, тук има толкова много зайци, просто я да бъдем тъс кокошка. По едно време почнахме да правим survival, оцеляване с Сеус, т.е. Влади. Тези зайци няма сега да ги гоня. Обаче изтрин със сървъра, мислихме да снимаме на него. Не ставаше, играем от време на време Skywars. Такива мини игри от това приложение с кирката. Го направих сега, бе. Не, аз няма да читам. Между другото, може и с него да читвате. Не, аз няма да читвам, аз съм чуйтер. Тия зайци пък кога отидоха там, бе? Не. Много зайци, много нещо. Тук има sugarcane. Да сърка. И да. По-едно ма кеф как sugarcane е. Такъв някакси. Жълт. Жълт е никакъв кафяв. Нещо такова е. Мен само. Добре. Това поръчки ще ми даде ли? Да, да е. Стик. Това буде ли? Ох, определено буде. Слънцето не го забелязахме да яко. Но скоро ще почва да се стъмва сякаш. Аз трябва да побързам да намеря някакво място, което е извън пустинята. И нататък, защото не искам в пустиня да се зарая. И явно това ще е края на клипа. И ще продължим после. Ще поиграм още, понеже имаме още малко време. 5 минути. Дока са ни 15, нали? Там виждам кокошки, много кокошки между другото. Ще направя ферма с кокошки. Няма да е зле. Понеже аз обичам нали да се правя.
И така мъничка няма нужда да е голяма. Или ай ще я направим голяма, защото... В този сезон няма да читвам изобщо. Обещавам ви. Защото аз не съм гаден мръсен читър. Като другите. Това сега. Трябва ни... трябва. Семе ни трябва. Ето семе. Сега къде са? Ето двете тук. Искам и другите ми така. И тия сега. Така. И вижте колко ми остават. 4. Ще ги вкарам. Елате. Айде, 4 кокошки. Найс. Окей, имам си ферма за кокошки, която ще я развъждам много. Понеже аз... Лак. Голям лак стана тук. Видяхте ли как болчето се пъгна някакъв? Нищо. Сега... крафтинг тейбъл се го... Добре, аз тук ще оставя крафтинг тейбъл. Това какво е? Шугър? Не трябва шугър. Но някой също захарта шугъра. Найс. Така сами трябват и тия пебелцата. О, защо с кирката е? О. И почва да се стъмва, окей. Ето, после ще го оправя. И сега почвам да се заравям, защото ме е страх. Не искам да си имам проблеми. Още. И да, на тъмно смяма. Какво да се прави? Това ще бъде всичко от видеото. Надявам се клипа да ви е харесал. Не мога сега да се покажа, защото е тъмно. Като виждате, тут нищо не се вижда, както да е. И ще се видим следващия път. Не забравяйте да се абонирате и да харесате това видео. И чао!